всеки път, когато видя те, ми казваш, че бързаш, не така, почакай, моля те. Сърцето ми бърка, колко ще струва и това, което не даваш, може ли в сълзи да платя? Ще замина някъде и няма да мисля кой какво ми причини. Ще си тръгна, но ще помниш егоиста, който ме превърна. Ти беше най-красивата, но и най-ревнивата. Кажи ми, кой ще издържи да го налажите ти? Чувам, питала си ти за мен, приятели наши, имало е някакъв проблем.